Бандата е, това е... Тая песен не е черта, мисля. Joy Morning. Бандата си наклахме малко огънче на камината. Намираме се в... на тайно място. Да, искам снимка с ти, защото с нея винаги са там. Позирай, защото след се свърши. Не трябва да се навеждам на очи. Еко. Навеждай се. Еми те... Ти ще снимаш ли? Аз в момента снимам. Ужасно пречка. Здравейте, бандата! Днес сме на саморъчно изработен огън от павката. На мистично място. На мистично място. Ще натакне по някое време, ще разберем кое е. Има самодиви. Понеже... Има самодиви. Има много самодиви, да. Кали, покажи се на екран. Аз съм самодива. Черен екран. И понеже какво сте приготвил за днешната? Хуmoристично ще разкажа един вид, който по принцип Мирела, която също присъства като самодива, го знае. Разказва се за две циганки, които са учили английски. И след много години не ви се смех предварително. След много години се срещат. Какъв беше смях, бе? От самодивите. Добре. След много години се срещат, дайте сега малко по-сериозно. След много години се срещат и едната казала: Айше, how do you do? Видях, че пенка. Не мога да се чуят. Нищо, продължете, вие неотразима сте в момента. Толкова неотразима, че не влизате в кадър. Така, след много години се срещат двете циганки, въпросните. И едната пита другата: Айше, how do you do? И другата така: do you, who you, everyday. Браво, MTV, MCM, навсякъде, YouTube, влязахте. Бяхте неотразима, благодаря, за вас има звязка. И за вас разказа Дани Сладобрани. Усмивка на камерата. До нови срещи. До нови. Не съм аз, бе! Абе! Чакай! Ай, Кали, какво направи, бе? Тя те заключила, бе! Аз си казах 50 стинки! Който ми да 50 стинки, той сега ще... нямам че... Не го заключвай! Тя те заключи! Аз съм се подпряла на вратата с цялата си... Не, бе, не! Бандата, това е звезда на пясъка. Ай, пясък! Мътай! Искам такова са снимка, не клипче! Снимка ли? Що ли кажа? Кой се напис кола, бе? Ето с бандата посрещаме Joy Morning. Часът е 5:57, изгрев 5:46. Както виждате, слънцето грей е там в небесата и ни припича. Слепи ме, не виждам нищо! Сега вече имаме по-ново Joy Morning. Айде, без тази песничка не може. Да, огънчето, бе. Към Joy Morning, като не са събрали съде печачи. Пушим. Ще запаля с семейната реликва на павката. Изкарваме веднага. Искам всички да видят. Семейната реликва. Да, не, тук. Браво, как сме отразими всички. Да, ето там Росеви. да е слънцето. Ето там обаче... Ние сме на пласа с Парухово. Да се знае, да. Да, мястото вече не е тайно. Както преди малко. Изглежда всички тук пушат с изключение на павката Зяско, който... Защото, нали, снима. Пази околната среда. Да, той е само пали огън. Да, добър е това. Най-добрия. Вижте, слънце може да не гре, обаче фара ни все ще осветява нещата.
Айде, пейте всички. Не знаем английски. Там беше Джуай изгряващото слънце. Абе, много тихо бе. Свърши ми лентата! Аз няма прегласа. И продължава да вали. Да, направо пригласи той ми даче от седмото. Наплашаш по-рухово. Да. Съберете се, не влизате в камера. Бандата може да са за колене хора няма, всички са живи и здрави. Вижте, няма трупове, тук е наред, под контрол е. Гранична полиция е наблизо. Ау, ще направим повече. То по принцип една някаква жена обяснява как се прави окей на Знаете къде пристигнахме? Убити камъни. Това е Ето го срънта. нашето рекламно лице. Това е сутринта. Вижте, това е екотуалетна. 7:37, да. На На входа веднага ви посрещат с туалетна. По-европейски. Това е, защото е за момчета. Пък аз съм момиче. Сори. Next time. Това е сутринта, след July morning, -1, Кали липсва. Е, това е гледка. И... О, малък бай Вълчо. Елатък, Бинджи. Добре. О, Сидоранчо. Не мисля фотограф. Нещо леко. Няма да чакаш много. Въпреки че препръсква леко дъжд, героите са отново на линия. Там къде стига погледа? До къде стигат убити камъни? Уникално много. 150-200 метра. Аз очаквам някакво.